Мръсните тайни около АЕЦ Белене предизвикаха спорове в парламент. Загрижливо затлачената истина около този проект, за разделението на властите и за наближаващите парламентарни избори, днес ще разговаряме с политолога Огнян Минчев. Здравейте, господин Минчев. Здравейте. Ако вие трябваше да формулирате въпроса за този референдум, как щеше да звучи? Зависи от гледната точка. Ако въпросът за референдума трябваше да изрази лукавата позиция на господин Станишев и на неговите колеги при събирането на подписите за референдума, въпросът може би трябваше да гласи: искате ли евтин ток? С този въпрос залъгваха възрастните хора и неинформираните хора по провинциалните градове, на места, където хората нямат ясна представа за какво точно става дума. Но извън шегата, може би най-сериозният въпрос за този референдум, който се струва да бъде зададен, от гледна точка на интересите на България, е въпросът: съгласен ли сте ядрените отпадъци от АЕЦ Козлодуй да бъдат депозирани на територията на вашата община? Нека всеки да се прецени дали иска той и децата му да живеят до ядрените отпадъци, които вече ние не можем да изпращаме нито в Русия, нито някъде другаде. Ние трябва да ги държим на територията на България. Някъде, може би, под земята, някъде в непосредствено съседство с подпочвените води, които са нашите питейни води. Така че нека всеки, когато оценява своето отношение към АЕЦ Белене, да си отговори преди всичко на този въпрос. Готов ли е да плати цената, екологичната цена, цената със своето здраве и със своя живот, за това ядрените отпадъци, които ще се произвеждат от АЕЦ Белене, да бъдат депозирани на територията на неговия град, на неговото село, на неговата община? Като си спомняме какви протести има винаги само когато стане дума за изграждане на депо за отпадъци, за обикновени отпадъци, в по-голяма или по-малка близост до някое населено място, нека всеки от нас да си представи как би реагирал, ако трябва да вземе отношение по този въпрос. Ще окаже ли гостоприемство неговия град, неговото село, на ядрените отпадъци от АЕЦ Белене? Наистина много от хората все още не знаят, че според изискванията на Европейския съюз ядрените отпадъци вече не могат да бъдат изпращани в Русия. Има и друго, което все още не е ясно на хората. Защо тока от АЕЦ Белене не може да бъде на цените на Козлодуй? Вярно ли е това, че тока от Белене ще е евтин? Всички икономисти, с изключение на тези, които са консултанти по проекта АЕЦ Белене, са единодушни за това, че токът от АЕЦ Белене няма да бъде евтин по никакъв начин. Всички компетентни оценки, включително на консултанта банката HSBC, включително на други икономисти, които са специалисти в тясната област енергетика, са категорични, че цената на тока от АЕЦ Белене ще бъде равна или по-висока на цената на възстановляемите енергийни източници, които, както знаем, непрекъснато поевтиняват. Той е смисъл, дори днес и с много кратко срочно обозрима перспектива, тези източници, токът от тези възстановяеми енергийни източници ще струва вече по-евтино, отколкото токът от АЕЦ Белене. И нека да имаме предвид и нещо друго, тъй като цената на тока от АЕЦ Белене в последна сметка е резултативна на две величини. Първата величина са реалните разходи, които ще бъдат направени за АЕЦ Белене. И втората величина е практическият монопол, който АЕЦ Белене ще оказва върху българската електроенергийна система поради своите размери, своя капацитет, поради факта, че според много оценки нейното построяване ще доведе до изкуствено ранно фалиране на АЕЦ Козлодуй, поради изтласкването на другите възможни алтернативи за развитието на електроенергетиката в България. А какво значи, че ще имаме монополен обект АЕЦ Белене? Това означава, че той ще може да диктува и монополни цени. Тоест, на първо място, ние имаме една оценка от 20-22 милиарда лева,
стойност на АЕЦ Белене, изчислена без корупционните разходи, тъй като нито един консултант няма да седне да ви изчислява корупционните разходи. Тоест тази оценка е за разходите без корупционните разходи. И на второ място имаме една потенциална една централа като АЕЦ Белене, която ще бъде най-вероятно руска собственост, тъй като никой друг не желая да инвестира в нея, българската държава също не може да инвестира в нея. И руският собственик ще има такъв тип доминиращо хегемонно, ако не монополно положение на пазара, че ще може да диктува монополно високи цени. Именно тези две обстоятелства трябва да се имат предвид, когато се говори за цената, която българското общество плаща и ще плаща за АЕЦ Белене. Всъщност, вие с отговора си загатвате и нещо друго. В междинния доклад на парламентарната комисия за Белене се посочва една крайна цена заедно с инфраструктурата около 20 милиарда. Хората от застъпниците на проекта Белене споменават цени от 5-6 милиарда. Как ще коментирате подобно драстично разминаване в пъти? Сега, ако оставим на страна кой от нас е за и кой е против АЕЦ Белене и се опитаме да погледнем логично върху нещата, от кого е по-вероятно да получим верния отговор? От един безпристрастен консултант, каквато е в случая банката HSBC, както и други наблюдатели на енергийните системи на Балканите, които са категорични за това, че този проект не може да струва по-малко от 10, 10,5, 11 милиарда евро, т.е. 20-22 милиарда лева, или да вярваме на заинтересованите лица от типа на Румен Овчаров, от типа на Риск Инженеринг, компанията и мнения собственик Богомила Манчев и някои други, които водят целенасочена, фокусирана кампания за зарибяване на българските граждани с илюзорни цени, с илюзорни обещания, които имат една единствена цел, именно да доведат до осъществяването на АЕЦ Белене на практика изцяло за сметка на българския гражданин, на българския данъкоплатец и на българския потребител на електроенергия. В този смисъл аз далеч не съм склонен дори само поради този аргумент да вярвам на оценки като 6 милиарда, които се дават от застъпниците на проекта, като Румен Овчаров и неговите колеги в БСП, например. Само двата реактора по оценката на потенциалния строител от руска страна Атомстройекспорт с така наречената от тях инфлационна добавка беше изчислена миналата, по-миналата година вече, 11-та година, на цената от 6,3 милиарда. Тоест 4 милиарда, първоначална зарибяваща цена, 4 милиарда евро за двата реактора, за броени години много странно нарасна с инфлационна добавка до 6,3 милиарда, тоест над 50% повече. Аз не знам къде има такава инфлация в Европа и в България няма такава инфлация. Руската рубла също не търпи подобна инфлация. Откъде се взима подобен инфлационен индекс, не е известно. Тук може би трябва да сложим в скоби или да извадим пред скоби обстоятелството, че това е един много дълбоко базиран върху корупция проект. И тази инфлационна добавка може би се струва да бъде наречена корупционна добавка, вместо инфлационна. Така че още през 11-та година, броени години след като беше дадена цената от 4 милиарда евро, тази цена странно набъбна на 6,3 милиарда според самата договаряща се страна от руска страна, Атомстройекспорт. По какъв начин ще набъбва тази цена за бъдеще, що се отнася до самите реактори и оборудване, остава само да гадаем. Тук обаче не влиза и цената на инфраструктурата, защото за разлика от Козлодуй, където имаме изградена вече инфраструктура, способна да отвежда произведеното електричество до потребителите в различни посоки, в Белене това тепърва трябва да се прави. И не е случайен факта, че когато тези разходи и редица други специфични разходи, които обикновените хора няма и нужда да знаят, тъй като те са специфика на този инвестиционен икономически процес на строителството и експлоатацията на подобен обект, цената наистина по
така по обективни критерии достига 20-22 милиарда. И повтарям обаче, че в тази цена не са включени корупционните надбавки. В тази цена са включени реалните разходи, които всеки потенциален инвеститор или компанията строител на АЕЦ Белене би трябвало да направи с цел да бъде изградена тази централа плюс инфраструктурата около нея. По какъв начин обаче тези легитимни разходи от 20-22 милиарда лева ще обрастат с корупционни разходи, това нито един консултант не може, а и да може, няма да ви каже. В този смисъл, ако ние искаме да получим реалната цена на една евентуална АЕЦ Белене, ще трябва да попитаме нейните страстни поддръжници, някои от които споменах преди малко, с какъв корупционен коефициент смятат да надуят тази реална цена от 20-22 милиарда лева. Страстните поддръжници, които визирате, тиражират в публичното пространство още една теза, че ако българите гласуват с не на референдума, те ще кажат не на това България да бъде високотехнологична страна в сферите на енергетика. Има ли нещо вярно в такова твърдение? Сега отговорът на този въпрос може да бъде даден в няколко посоки. На първо място, страни като Австрия и Италия са известни като относително високотехнологични, така с малко ирония дори го казвам, защото относително, защото това са развити европейски страни. Те с референдуми категорично се отказаха от възможността да развиват своя ядрена енергетика. Очевидно, че гражданите на тези страни не желаят те да бъдат високотехнологични, ако приемем тази логика. Ако говорим сериозно, без ирония, не е само ядрената енергетика тази, която създава високотехнологичните постижения в енергетиката. Има множество други направления, включително нови сфери на ядрената енергетика, като водороден реактор, който се разработва от френската Рева и така нататък. Геотермална енергия. Геотермална енергия и така нататък, които биха могли да представляват утрешния ден. Не просто днешния, а утрешния и други денешния етап от развитието на високите технологии в енергетиката. Но ако приемем, че ядрената енергетика е този тип високотехнологично развитие, от което ние имаме нужда и което желаем да развиваме, тъй като това е въпрос и на желание, не е въпрос само на възможности. Добре, нека да развиваме една високотехнологична и ядрена енергетика в България, но ако трябва да правим това, аз искам да попитам защо беше избран от българската страна, от консултантите на българската страна, като Риск Инженеринг, например, този реактор, който в момента е полудоговорен, за да бъде поставен два броя реактори в АЕЦ Белене, реактора А92, който е разработен в Русия през 1992 година, в едно смутно за Русия време, веднага след рухването на Съветския съюз, веднага след необходимостта от болезнено преструктуриране и на руската икономика, и на руската технологична база, свързано и с текучество на кадри и така нататък, да не навлизаме дълбоко в тази тема. Този реактор, разработен като технология през 1992 година, не е осъществяван практически никъде. В Китай имаше, във всяка вероятност ще се окаже като окончателен резултат, неуспешен опит за неговото монтиране, тъй като китайската страна имаше редица забележки и рекламации по отношение на качеството на оборудването, което се доставя за строителството на този реактор. Защо беше избран този реактор да бъде монтиран в АЕЦ Белене? Имате ли отговор на това? Нямам отговор, освен ако не го потърсим отново в сенчестите коридори на корупционните взаимоотношения между българската и руската енергийна олигархия. Защото Турция също ще строи руска атомна електроцентрала в Аккую. И аз лично не бих имал нищо против,
Ако действително става дума за качествена технология, тази технология да бъде руска. Ние имаме опит с руски технологии, имаме подготвени кадри, нека да бъде руски, нека да бъде руски реактор или реакторите. Нека да бъдат руските реактори, които са последната разработка на руската страна. Разработката от 2006 година, която е вече наистина поколение 3+, или почти поколение 3+. Което след Фукушима е задължително. А не Турция приема да строи, да бъде построена на нейна територия, но между прочим турската страна приема такава електроцентрала да бъде построена на турска територия, но изцяло под отговорността на руската страна. На Атомстройекспорт. Технология, инвестиции, всичко. Турската страна, турската държава не поема абсолютно никаква отговорност, не поема никакви гаранции за осъществяването на, този проект. И пак повтарям, това е високо технологична разработка от 2006 година. Този реактор, който трябва да бъде в Белене в два екземпляра, е реактор, който, повтарям, никъде другаде не е осъществяван до сега на практика. Единствено, ако оставим този не особено успешен опит в Китай, когато демонтираха старото оборудване от Белене, за което ще кажем няколко думи след малко, и го пренесоха в Русия, сглобиха един такъв реактор в Калининската атомна електроцентрала. Това е единственият прецедент на създаден на работещ реактор от типа А-92. Защо България трябва да поеме рисковете на една подобна, във всеки случай морално устаряла технология, когато дори и в Русия имаме една по-нова технология на по-високо равнище, която действително би подхождала за една европейска страна, след като Турция може да си позволи да направи една подобна електроцентрала, защо ние да не можем да си позволим да го направим, ако имаме нужда от подобна електроцентрала. Впрочем, като споменах старото оборудване в Белене, нека да се върнем 10 години назад. Как тръгна изобщо проекта АЕЦ Белене? Нека да припомним обстоятелството, че още от самото начало търгът беше обявен за руски реактори, само за руски реактори. На въпроса защо, отговорът беше там, на Белене, и без това вече имаме определено строителство от 80-те години, което за две десетилетия е било изоставено. И вече построените неща трябва да бъдат използвани, да бъдат интегрирани в продължение проект. Затова реакторите трябва да бъдат руски. С този аргумент на практика беше даден ход за продажбата на България или за опита за продажба на България на този морално устарял реактор от началото на 90-те години, А-92. Вижте и колко наистина безотговорно и арогантно поведение на хората, както от страна на българските държавни институции, така и на бизнес-консултантите, веднага след приключването на този търг, продадоха на безценица наличното в Белене оборудване на руската страна. Уж трябваше да вземат около 300 милиона, взеха по-малко от половината и така или иначе ощетиха с една поредна корупционна сделка, подозирам високо корупционна сделка, българската държава, дори и в разчистването на площадката на Белене за новото строителство. В този смисъл този проект Белене, който се защитава от БСП Станишев и от още няколко по-малки политически сили около тях, е на практика един проект, който е заченат в корупция, който е заченат в лъжа, в измама на българската държава и българското гражданство, както за реалните интереси на страната да развива своята електроенергийна система за бъдеще, така и за цената, която ще трябва да плати за едно подобно развитие. Като споменавате консултантите, в междинния доклад на парламентарната комисия, който вече споменахме, се посочва една сума от над 200 000 платени на консултантите, при условие, че не е нормално един такъв хонорар за консултация по такъв проект да е над 50 000. От друга страна, вие преди сте споменавали за законността на проекта Белене, употребихте думата полудоговорени за реакторите. Коректно ли се подхожда към този проект от юридическа гледна точка? Всичко, което знаем
за този проект е, че проект няма. Тъй като подписвани са някакви документи, има нещо, което, например, господин Овчаров гордо нарича агримент и го превежда на български като договор, но агримент не е договор. Агримент е споразумение, и то предварително споразумение. За нито един от основните аспекти на проекта, както технологията, така и инвестициите, така и всичко останало, няма подписани обвързващи документи между двете страни. И който и икономист да питате, когато и да питате, ще ви каже следното. Ако има такива обвързващи договорености, договорът в деловите, в търговските отношения е свързан с гаранции. Компанията, която трябва да осъществи проекта, в случая Атомстройекспорт, трябва да внесе определена гаранция за това, че е поела ангажимент и ще осъществи проекта. Нека някой да попита господин Овчаров, въпреки че вече го питаха неведнъж, в коя банка е внесена тази гаранция, след като има договор, след като има агримент. Очевидно е, че договор няма. И въпросът е в това, защо вследствие на вече повече от едно десетилетие преговори и решения, свързани с АЕЦ Белене, няма обвързващи руската страна договорни документи. Включително за цените. Тази така наречена инфлационна добавка, която вече споменахме, че мистериозно цената на двата реактора скочи от 4 на 6,3 милиарда за броени години. Тази инфлационна добавка, защо се определя произволно от руската страна? Защо няма договорен алгоритъм? Защо няма абсолютно никакви обвързващи действително руската страна документи? Отговорът може да бъде само един. Защото от всички страни на проекта зеят огромни врати към възможности за допълнително корупционно натрупване на ползи за консултанти, за чиновници, за хора и от двете страни, които представляват именно тези енергийни олигархи в България и в Русия, корупционни потенциали, които в крайна сметка ще бъдат изплащани от българския потребител на електроенергия. Понеже на няколко пъти споменаваме Русия, има ли нещо вярно в тезата, че на този референдум едни срещу други ще застанат русофили и русофоби? Това е опитът на среди около господин Станишев, около БСП, да опаковат референдума в удобна за тях форма, тъй като в България и по силата на исторически, и по силата на конкретни съвременни обстоятелства, има много хора, които са с изцяло положително отношение към Русия. Аз бих казал, че ако оставим на страна натиска на руската енергийна олигархия и някои елементи на поведението на политическите фигури в днешна Русия към България, аз също мога да кажа, че съм проруски, проруски ориентиран в своите чувства, в своите интереси, защото обичам руската култура, обичам руската литература, музика и така нататък. Това обаче не означава, че под рубриката българо-руско приятелство или българо-руска дружба, да не говорим, че беше българо-съветска, могат да бъдат пробутвани подобни корупционни проекти и подобни корупционни практики. Защото не е русофобия да кажеш, че не искаш да платиш нещо два пъти по-скъпо, отколкото то струва. Не е русофобия да кажеш, че ако купуваш от Русия реактор, искаш да купиш новия реактор. Реактора, който ще определя бъдещето на ядрената енергетика, а не искаш да купиш този реактор, който е произведен преди 20 години и който може да бъде сравнен с всички други руски съветски технологии от преди 20 години, а бихме искали да купим съвременния реактор, щом той е конкурентоспособен, щом страни като Турция, например, го купуват за своите собствени централи. В този смисъл изцяло манипулативно и невярно е твърдението, че който е против АЕЦ Белене в настоящия формат на този проект, е антируски настроен. Всъщност самият премиер Борисов загадна за натиск от руската страна в едно откровение, в което каза, че ако ние не се съгласим за Белене, Русия няма да се съгласи да иновираме двата действащи реактора на АЕЦ Козлодой.
То поражда въпроси в няколко посоки. Първо, възможно ли е премиера и правителството да се подават на такъв натиск? И второ, трябва ли ние да загърбваме по такъв начин националния си интерес? Спомням си, че преди десетина дни шведският външен министър Карл Билт написа в Твитър, че Русия прилага откровен шантаж в енергийната сфера по отношение на Украина. Той трудно може да бъде упрекнат в русофобия. От друга страна, Русия, методите на Русия за водене на преговори по отношение на Украина и на България не се различават. Нека да тръгнем от конкретната заплаха или заплаха за заплаха, че ако ние се откажем от АЕЦ Белене, Русия няма да реновира, да изпълни своите ангажименти по рехабилитацията на блокове 5 и 6 в АЕЦ Козлодуй. Това, което преди всичко трябва да бъде известно, е, че за самата Русия е крайно неизгодно да се откаже от рехабилитация на блокове 5 и 6. Защото съвременните технологии в областта на ядрената енергетика са технологии, които реакторите преди всичко, които трябва да работят в продължение на средно 60 години. Сега, реакторите 5 и 6, ако бъдат рехабилитирани, ще достигнат срок на нормално функциониране от порядъка на 40-45 години. Ако не бъдат рехабилитирани, след 2,5-3 десетилетия те ще трябва да бъдат пенсионирани. И тогава се появява въпросът, толкова ли е реалния капацитет на руската ядрена енергетика? Наполовина на това, което световните образци предлагат като период за функциониране на един реактор. Тоест за самата Русия е крайно неизгодно тя да се откаже от рехабилитация на тези реактори 5 и 6 в Козлодуй, защото по този начин признава или демонстрира несъвършенството и ниското равнище на собствената си ядрена технология. Тоест тази заплаха е абсолютно неосъществима от гледна точка на елементарен руски интерес. Второ, начинът, по който Русия преговаря, за съжаление, Русия на всички нива преговаря чрез извиване на ръце. Руската икономическа и политическа стратегия през последните две десетилетия е стратегия на създаване на максимално концентрирани енергийни монополи с цел първо изличане на свръхпечалби от монополизираните пространства, включително и България, и второ с цел осъществяването на определени стратегически дългосрочни цели. Ако една страна като България, примерно, е член на Европейския съюз и на НАТО, друга страна, и същевременно в нея имаме пълен монопол, енергиен монопол на една друга страна, в случая на Русия, а и да не е Русия, която и друга страна да е, България на практика се самопоставя в ситуация, в която нейните политически интереси, нейните интереси в сферата на сигурността и нейните икономически интереси се разминават драматично. Тоест, ние не сме заинтересовани от това, какъвто и да е натискът от страна на Русия, ние да допуснем нашата енергетика да бъде монополизирана на 100% от Русия. Не защото е Русия, а защото е един единствен фактор. А ключът към ефективната енергетика, която създава национална сигурност, е диверсификацията, т.е. наличието на балансиран портфейл, на балансиран пакет от енергийни проекти, енергийни източници, които прави страната зависимо в различни посоки, и по този начин тази зависимост се неутрализира в полза на националния суверенитет. Много е добър примерът с Украина, защото върху Украина наистина се оказва натиск по аналогичен начин, по който се оказва и върху България. Само че начинът, по който реагира Украина на този натиск, е в полза на Украина и не е в полза на България. Украинската зависимост от Русия е много по-висока по обективни причини. Една значителна част от населението на Украина се счита за руснаци, за руси. Икономиката на Украина е много-много тясно обвързана, индустриалната и база с Русия.
Множество други параметри правят руската зависимост от Русия в необратима или във всеки случай много трудно обратима. И все пак, едно проруско правителство, каквото е правителството на настоящия президент на Янукович, прави всичко възможно, за да поддържа един здравословен за Украина баланс между Русия и Европа. Не взима окончателно решение дали ще се присъедини към митническия съюз на Русия или ще се присъедини към свободната икономическа зона на Европа. Водят се много остри, много категорични преговори за цената, например, на природния газ, който Украина внася от Русия и така нататък. За разлика от Украина, пак повтарям, при проруско правителство на Янукович, в България такива актове, бих казал, на защита на националните интереси са редки. На времето Виденов направи много доблестен жест, много доблестен акт на запазване на българския национален интерес, като отказа да продаде тръбите на българската газопреносна мрежа на Газпром и заплати с властта си за това. Можем да изброим също така и други актове на достойно посрещане на руския натиск в най-новата политическа история на България, но като цяло, особено при управление на БСП, в България Русия разполага с пълен карт-бланш да защитава своите интереси, да ги прокарват чрез корумпиране на различни нива чиновници и политици в българската държавна иерархия и в ключови отношения, свързани преди всичко с енергетиката, България на практика се намира в състояние на ръчно управление от Москва. Това, което прави впечатление в момента, е отношението към българската държавност, не само като проява в външната политика, но и като вътрешно политическо поведение на премиера и на управляващата партия. Как ще коментирате това тежнение да се размива разделението на властите с влияние при избора на членове на Конституционния съд, при определянето на правила и цялостното поведение при избора на главен прокурор? Даже от чужбина се появиха анализи, че разделението на властите в България е под съмнение. Разделението на властите е конституционен принцип, който функционира ефективно при определени предпоставки. В България тези предпоставки бяха ерозирани в продължение на две десетилетия, още със самото създаване на конституция, предвиждаща разделение на властите. Създаването на този тип олигархична икономика, при която активите на бившия комунистически режим бяха вкарани в подземието от страна на ключови представители на бившата държавна сигурност и на бившия партиен апарат, изпрани и изнесени отново в икономическия живот като нова част на корпоративна собственост, оказваща силен натиск върху структурите на новопоявилата се крехка демократична държавност, на практика създаде това, което наричаме днешната българска олигархия или нелегитимната връзка между икономика и политика, при която политическите решения са в полза на олигархичните печалби, а олигархичните печалби са инструмента за натиск върху държавата за взимане на подобни политически решения. Когато имате един подобен олигархичен монопол на икономическа и на политическа власт, разделението на властите в държавата е украшение. То не е същност на политическия процес. И изпълнителната власт, и до голяма степен законодателната власт, и съдебната власт се намират под прекия и изключително мощен натиск на олигархията да подчини тези власти на своите собствени интереси. Корупцията е, разбира се, основният инструмент, но там, където не може да действа корупция, корупцията действат заплахите, действат целият спектър от тази мутренска, мафиотска структура на икономико-политическата власт, която изпразва от съдържание демократичните институции и ги превръща в черупки, празни черупки на практика, в украшения на държавната власт в България. От тук трябва да тръгнем при оценката вече и на конкретните неща, които вие поставихте като въпроси.
В момента България се управлява от правителство, от партии, от правителство, където властта е много, много, много явно, много категорично персонифицирана. Това не е първият случай в най-новата история на България, но така или иначе, когато имаме подобна персонификация на властта, е твърде добре да имаме ясни процедури, които поставят границите на тази ясно изразена персонифицирана власт. Именно олигархичният модел на политико-икономически зависимости размиват тези граници и правят възможно концентрираната, примерно в изпълнителната власт, персонификация на властта, да прониква и в други сфери, не само в областта на законодателната власт, където това е малко или повече разбираемо, но и в съдебната власт, в властта на президентската институция и така нататък. Аз лично по отношение на позициите на президента, в някои отношения подкрепям неговите решения, примерно по отношение на това предложение за конституционен съдия на госпожа Марковска, където той направи категоричен жест на разграничаване и усвети възможността тя да встъпи в длъжност. Поставено беше под въпрос неговото съгласие с избора на господин Цацаров, но знаете ли, дори не е въпросът в това дали дадена номинация, дадено назначение е било легитимно или нелегитимно. Този всеобхватен контрол на посткомунистическата олигархия върху структурите на властта осуетяват изобщо възможността ние да поставим ясна граница между законно и незаконно, между легитимно и нелегитимно. Когато няма подобни ясни граници, ние не можем да кажем кога едно действие е законосъобразно и кога едно действие напуска сферата на закона или сферата на Конституцията. Така, например, когато в развитите институционални системи се говори за корупция, се говори за отклонение от нормата на поведение, което отклонение може да бъде засечено, защото нормата е ясна. При нас, ако нормата не е ясна, самия процес на корупция се превръща не в отклонение, а в ежедневие на осъществяване на политическата и всяка друга власт в различните институции на държавата. Всъщност, това, което породи множество коментари по повод на избора на Сотир Цацаров за главен прокурор, е фразата на президента: ние така или иначе имахме мнозинство. Това ние, че той осъществява себе си с ГЕРБ, бидейки президент, който вече трябва да има друго говорене като изразител на интереса на нацията, а не на една политическа сила. Мисля, че това... Независим ли е той в поведението си? Всички случаи се опитва да бъде независим. Не бих казал, че е независим до толкова, доколкото неговия произход, политически произход и неговия за сега ограничен политически опит правят осъществяването на тази независимост трудна. Той работи, очевидно работи в посока да постигне определена независимост като фактор в държавната власт. Това обаче е процес. Това няма да се осъществи много бързо и много лесно. Един друг атрибут на демократичната държавност, изборното законодателство, също разбуни духовете и у нас, и в европейски мащаб. Бяха ни отправени редица забележки от Организацията за сигурност и сътрудничество в Европа по изборния кодекс. Как ще коментирате ситуацията? Парламентарното мнозинство на ГЕРБ и правителството на ГЕРБ, Бойко Борисов лично, неколкократно са говорили за това, че претенциите на опозицията към изборните правила са прекалени или неосъществими и така нататък. Ако дори приемем, че това е вярно, не сме длъжни да приемем това за вярно, но дори ако приемем това за вярно, определено трябва да се каже, че всяко едно правителство в една демократична страна, всяко едно мнозинство в една демократична страна е заинтересовано от колкото се може по-голяма прозрачност и по-голяма яснота на процедурите, не само чрез които е вече избрано на власт, но и чрез които ще се стреми да остане на власт. В този смисъл няма прекалена прозрачност, няма прекалена подозрителност, няма прекалена откритост на избирателните процедури. Всеки акт,
стига да бъде ефективен, на контрол върху избирателните процедури, е акт, който доказва легитимността на управлението и на неговата претенция да се повтори, ако му бъде оказано това доверие. Обратно, ако бъде намалена възможността от независим контрол и прозрачност на процедурите по избора, това създава една, колкото повече се намалява възможността за контрол, толкова повече се увеличава сивата зона на подозрения за това, че властимащите са използвали своя административен ресурс или някакъв друг вид ресурс, за да гарантират своя победа или във всеки случай своя преимущество в изборите, което прави в крайна сметка резултатите от тези избори нелегитимни. И аз искам да задам въпроса, колко струват едни спечелени по този начин избори, когато най-вероятното тяхно отражение в следващия политически цикъл от 6 месеца една година ще бъде рязък срив на доверието към същата тази евентуално преизбрана политическа сила. Допускате ли, че купените гласове могат да определят победителя в следващите избори? Купуването на гласове е една практика, която през последното десетилетие оказа изключително вредно влияние върху демократичния избирателен процес на всички нива. Особено вредно е купуването на гласове по време на общински избори, на местни избори. Защото в тези обстоятелства, в относително по-малки населени места, в места, където местни бизнеси, мафиотски структури контролират не просто икономиката, а цялостния живот на обществото, възможността да се купуват гласове на практика означава възможността една и съща власт да се възпроизвежда безгранично. И купуването на гласове е язва, която практически отменя гражданското представителство в политиката, а те изборите са скъпа процедура, но необходима процедура именно за да се гарантира гражданското представителство. Това, което обаче наблюдаваме в последно време, е едно още по-опасно изместване на злоупотребите от простото купуване на гласове към купуването или оказването на натиск върху най-ниското ниво на структурите в избирателния процес, избирателя, да, секционните комисии, да осъществяват определени действия в полза на един или друг кандидат, в полза на една или друга политическа сила. Ако този процес не бъде спрян на време, ако натискат върху секционните комисии, особено там, където няма застъпници на всички политически сили, особено там, където имаме пълен монопол на една политическа сила, а в доста места на страната това е така, и от много време е така, това завладяване от страна на нелегитимни икономически и политически интереси на най-ниското институционално ниво на избирателния процес ще доведе практически до едни драматични изкривявания в резултатите от изборите, което ще, в крайна сметка, ще даде резултат непризнаване на изборите и рухване изобщо на идеята за гражданска представителност на политиката. От тази гледна точка аз особено много се страхувам от две поправки в избирателния кодекс, които могат да окажат негативно влияние. Първата поправка, която слава Богу се отказаха от нея законодателите, е да намалят броя и влиянието на наблюдателите в избирателния процес. Искаше се да могат да наблюдават само тези представители на неправителствени организации, които присъстват в тяхната съдебна регистрация. А много често, и не много често, във всички случаи, тесен кръг хора регистрират една организация, но след това тази организация работи с много по-широк кръг от активисти и граждани, които се и ангажират да наблюдават изборите. Това е първото, което би било много вредно, да се намали спектърът от възможни средства за наблюдаване и хора, които могат да наблюдават избирателния процес. Второто е да се предотврати възможността всеки от застъпниците на ниво секционна комисия да получава заверен протокол за резултатите от изборите, защото заверения протокол, нали, е официалният документ. Тук искам да направя, да сложа една скоба.
И да кажа, че през 2011 година по време на общинските и президентските избори беше тествана една форма на преброяване на гласовете под въздействие на Transparency International България, именно създаването на така наречените избирателни центрове, където от поредица от секционни комисии се носят урните и публично се отварят и публично се преброяват гласовете с цел да се изключи всяка възможност за манипулации. В Бобошево, в община Бобошево беше тествана тази форма доста успешно. Доста успешен беше този, бих казал много успешен. И ако искаме да избегнем наистина възможността, риска, по-скоро не възможността, риска от това секционните избирателни комисии да бъдат подлагани на натиск и там резултатите от изборите да бъдат манипулирани, избирането на тази форма на преброяване, избирателни центрове, в които примерно в един град като София може да има 5, 6, 10 избирателни центъра, където от отделните квартали да бъдат занесени урните, бъдат отворени под прожекторите, под камерите, да бъдат отворени, събрани бюлетините, преброени и отчетени. И това може да тръгне от София, може да бъде направено и в най-отдалечения селскостопански район на страната или планински район на страната, защото има достатъчно журналисти, има достатъчно камери, които вече са евтини, има достатъчно наблюдатели, които биха могли да присъстват и да легитимират процедурата. По този начин ще бъдат избегнати доста от рисковете, които заплашват на това ниско ниво на изборната администрация, легитимността на изборите. Ще се ангажирате ли към този момент с прогноза за следващите избори? Към този момент прогноза не може да бъде направена, тъй като ни чакат няколко месеца на много изострена политическа борба, на сериозни икономически предизвикателства и също така на динамика, в която определени политически сили могат да повишат своя потенциал, могат и да го намалят. Към днешна дата имаме определено предимство на управляващата партия ГЕРБ пред основната опозиционна партия БСП в рамките на около 4-5%, според някои социолози до 6%. Това е едно предимство, което, ако бъде запазено, ще даде на ГЕРБ най-много народни представители в следващия парламент, но във всеки случай далеч под това ниво, което е необходимо за съставянето на ново правителство. От тази гледна точка, за ГЕРБ най-важното е не да си създава опоненти, не да се опитва да съсипва други политически сили, тъй като е илюзорно, че ако съсипеш една партия, хората, които са гласували за нея, ще дойдат да гласуват за теб. Не да се създават коалиции анти-ГЕРБ, както в момента има тенденция да се обединяват политически сили от всички части на спектъра против ГЕРБ, а напротив да се създаде една нормална атмосфера, в която ГЕРБ да осъществи нормалните контакти, нормалните процедури на потенциално сътрудничество с всички останали политически сили, по-големи или по-малки, които са част от нейния спектър. ГЕРБ претендира да е партия от десния, от дясноцентристския политически спектър. В противен случай, ние знаем, че БСП не е партия, която се гноси от каквито и да е коалиции. Ако тя се умее с помощта на самата партия ГЕРБ да обедини всички или повечето играчи в политическото пространство срещу ГЕРБ, за БСП няма да бъде невъзможно, напротив, ще бъде желано създаването на една нова коалиция. Този път може да не е тройна, може да е четворна, може да е петорна. Важното е, че една подобна коалиция ще възпроизведе всички прелести на тройната коалиция от 2005 до 2009 година, като основната прелест в кавички на едно подобно управление е неговата безотговорност и изключително висок корупционен потенциал. Ако забелязвате от известно време насам, множество активисти, както на БСП, така и на ДПС,
основния потенциален коалиционен партньор, както винаги, на БСП, вървят и говорят за едно ново програмно експертно правителство. Тоест, те отново търсят начин да използват властта, без да носят отговорност за нея. Какво означава програмно експертно правителство? В една демокрация, правителството е политическо. Гражданите са оказали доверие на определена политическа сила или на определени политически сили, които поемат политическата отговорност за управлението на страната. Какво значи програмно експертно правителство? Значи поставянето на марионетки начело и даването на неограничени възможности на политическите лидери да злоупотребяват с властта зад кулисите. И към края на разговора ни да се върнем отново на референдума за Белене. Защо хората трябва да отидат и да гласуват, а не да бойкотират референдума? Аз разбирам чисто психологически хората, които не искат да отидат да гласуват, защото самото формулиране на въпроса, както от страна на БСП, така и с поправките, които бяха нанесени в Народното събрание по-късно, е формулировка, която не дава възможност за ясен и категоричен отговор на съдържателния въпрос. Въпросът е двойствен. Искате ли развитие на ядрената енергетика чрез изграждане на нова атомна електроцентрала? Аз може да искам развитие на ядрената енергетика, но да не считам, че е необходимо това да се случва чрез нова атомна електроцентрала, по-точно в Белене, защото друга дете не може да бъде. Възможно е развитие на атомната енергетика в Козлодуй чрез нови реактори, където да се ползва съществуващата инфраструктура, да се платят значително по-малко пари и технологично и от гледна точка на енергиен потенциал България да има същите възможности, същите резултати, които би имала при осъществяването на проекта АЕЦ Белене. Но въпросът за референдума не ми дава тази възможност да отговоря. Мога да бъда и против ядрената енергетика въобще. Тогава мога да отговоря с не. Но така или иначе, двойственият характер на въпроса направо казано обижда някои хора, които не желаят да бъдат считани за, така, за наивни и лесно манипулируеми и да отидат да гласуват просто и така. Но, защо е важно да се гласува? Знаем, че основното, да не кажа единственото достоинство на БСП като партия е способността да мобилизира определено количество избиратели или определен брой граждани, независимо от това за каква кауза става дума. Манипулационният потенциал на ръководството на БСП е много високо. То е наследено от почти един век комунистическа, болшевишка манипулация. БСП е в състояние да изведе до урните достатъчен брой хора, които да кажат да, дори без да могат да обяснят защо казват да и на какво по-точно казват да. Дали казват да на това да плащат монополно високи цени на тока, дали казват да за това да разположат в своя град ядрените отпадъци, дали казват да за нещо друго. И тези хора могат да се окажат достатъчно на брой, за да бъде достигната границата от 20% от избиратели, гласували на референдума. Ако 20% избиратели гласуват на референдума, въпросът, проблемът АЕЦ Белене се връща обратно в Народното събрание. И ако тези, които са против или които не искат да бъдат манипулирани по този примитивен начин, обидено са се въздържали да гласуват с не, то тогава в Народното събрание ще влезе един резултат, в който макар и само 20% гласували, по-голямата част от тях ще са гласували с да и това ще има силен, ако не друг, то психологически и политически ефект в полза на осъществяването на този проект, за чието вреди говорихме толкова дълго, включително и днес. Затова хората трябва да отидат и да гласуват. Хората, които искат да гласуват с не, които биха гласували с не, които знаят, че този проект е във вреда на България. За да може да имаме един резултат, който на практика показва, че българските граждани не могат да бъдат лесно манипулирани,
че те, макар и да са отворени към различни възможности за развитие на българската енергетика, включително в ядрената енергетика, не желаят да приемат един проект като АЕЦ Белене, който е проект на практика за ограбване на българския народ, на българските граждани, с монополно високи цени на тока, с развихрила се корупция, с стара технология и с поставянето на българското национално развитие отново в задъна на улица, под лозунга на индустриализацията, на практика отново да си купим един нов Кремиковци. По-възрастните сред нас си спомнят колко дълго време беше изплащан комбината Кремиковци, съветски военновременен завод, морално устаряла технология в момента на нейното строителство. Когато инвестираш в морално устаряла технология, каквато беше Кремиковци, каквато в момента е А-92 реактора, който трябва да се монтира евентуално в два екземпляра в Белене, ти се самоосъждаш на това да не можеш да получиш печалбата от една подобна инвестиция. Благодаря ви, че бяхте наш гост и всичко най-успешно. Благодаря ви, я също. Това беше всичко за днес. До скоро. Бъдете здрави!